Здравейте група, здравейте приятели, аз съм Владимир Петров и в това видео ще ви представя една поръчка от два ножа, моделите Bushcraft и Hunt за хоризонтално носене. Така изглеждат двата модела. Материалите за чирените, стоманата, каниите, материала за канията, абсолютно всичко е идентично с двата модела, термообработката, абсолютно всичко. Каните са за хоризонтално носене, ето го коланчето, и са за изваждане с лява или с дясна ръка, който както му е удобно, напълно универсално. Заключването на ножа в канията става посредством Kydex, тук задната част изцяло Kydex, наистина доказал се материал за заключване, особено при хоризонтално носене на ножовете. Основното тяло на канията е тежки бланк 4 мм, защита с два вида шев, един цял непрекъснат конец. Имаме прав шев през кожата и този кръстосан и отвън през самата кожа. Наистина двойна играчка, двойно шиене, но пък крайния резултат си заслужава. Сглобката между заключващата част от кайдекса и основната част на канията, кожата, става посредством 4 глухи гайки и 2 шпилки М6. Наистина здрава и надежна сглобка. Изваждането на ножа и отключването съответно от канията става посредством ето това легло и с палец. И отключваме ножа. Това е моделът Bushcraft. Стоманата за двата ножа е N690 с кобалт. Първоначална закалка 62-63 единици и после правим задължителен отпуск. Наистина крайната твърдост пада на 60 единици, но пък този процес ми гарантира доста по-голяма устойчивост на самото остре при различните видове натоварване, като усукване, огъване, изкълчване и удар. Ето и Хънта, абсолютно същата каня, същото заключване, същия начин на изваждане. Отново е 690 с кобалт. Тук модела се характеризира с по-широко остре, имаме двойна извивка на самото остре, по-широк първичен скос, двойна извивка на острето с вторичен режещ скос, както и при Bushcraft. Това са двата ножа, завършени от днес. 4 мм Full Tank ножове. Знаем за предимството на Full Tank ножовете. Те са за доста по-екстремни натоварвания. За чирени отзад съм използвал стабилизирана елша, натурално стабилизирана, отпред червена стабилизация, отново елша с червени подложки разлители от G10, като ето тук черната ивичка е абанос. Медните нитове отзад, медна тръба FI8, всеки може да си върже вързанка, висулка, който каквото му е удобно. Отпред имаме FI6. Дръжките са еднакво оформени, като черените са оформени по тази конфигурация ето тук, а самата дръжка е оформена с коремче, имаме извити задна опашка и тук задна част отдолу, и при захват опашката ляга на външната част на длънта, вътрешната извивка ляга на външната част на малкият пръст. При Bushcraft имаме, при Хънта вече имаме и легло за палец. Чирените с тази конфигурация наистина лягат доста хубаво вътрешната част на длънта, което ми спомага за доста по-стабилен и масивен захват. Двата модела са с силно изразени гардове. Казвам го във всяко едно видео. Ножове без гардове са потенциално опасни, защото белите стават доста бързо, особено когато са ни мазни или мокри ръцете. Това е моделът Hunt. Ето и заключването на модела. Штракаме и ножът е надежно заключен в канията. Една кания има 3 основни функции, като първата е естествено да предпазва самото остре, втората функция е надежното заключване на острето в канията. И третата функция, която най-много се пренебрегва, е безпроблемното и безвъзпрепятствено изваждане на ножа от канията. Както се вижда, дръжката на ножа е изцяло освободена. При изваждане с палец, ето го леглото, при изваждане сме в идеален захват за използване, когато е нужно.
Заключването на ножа става по абсолютно същия начин с придърпване с палец и щракване. Ето го бушкрафта. Заключването абсолютно същото. Щракваме и ножът е надежно заключен в канията. Това бяха моите завършени ножове днес. Аз съм Веромир Петров. На вас ви пожелавам страхотен ден и ще се видим в следващите видеа. Чао!